И здравейте! Днес отново ще поиграем Майнкрафт. Ето. Така. Това си броня. Това. И това. И това. Сега отивам да си. Тут ровно картофел хвърля и тук. С пяска ще направи така. Имам две врати. Врата е от тук. Така в този чест ли ми беше меча? Айде, къде съм си оставил меча? Аз също си направя нов. Така, прочки. Още прочки. Какво направих? Пак ми трябва да... И една лопата да има. Да направиш. Тоинг. Трак. Извинете. Това е от играта ми. От точно от Clash Royale. Така. Да, така. Аз за какво не си взех торчове? Да съм толкова зле. Там съм си сложил меча. Вземаме това. И това го оставяме, и това го оставим. И правим така. Вземаме тази флот. Той е стак факли. Моля, аз целя съм. Значи това са цели всички факли. Какво правя? Штрак. Извинете, ако на някой му се завъртя света, аз така много обичам да правя мините. Или да продължаваме така. Да. Не! Штрак.
желязо, ес, бе! Намерих айран, айран. Още айран, ес. Толкова много айран. Радвам се. Тук няма помислях, че още има. Още айран има. Штрак. Това била за кирката. Штрак. О, ма гаш. Добре, че имам меч. Желяз! Хора, ви! Не, айрана ми! Много съм зле. Факов, бързо факуатка. Хора, видяхте ли само какъв късмет имам? Имам ли в... Уй, лава, стой си там. Аз за какво? Тъпо мали зомбита. Това си взех меча. Меча винаги е добро нещо, когато сте в мина. Само да не изкочи някой. Опа. Тъпи. О, това не е тъпи. Тъпи работи друг път. Хора, какви невероятни работи ми се падат тук. Това ще ми трябва, Аз се прибирам. Толкова работи ми стигат. Да пърхам. Пърхай. Давай. Давай само отвън да не нощ. Да проверя за всеки случай. Къде да сложа леглото? Значи, един, да може да привлечем. Затова ще побързам. Така. Чум, че вали дъжд. И това ще бъде клип за днес. Но ако ви е харесал клипа, поставете ударете по един лайк, напишете коментари и се абонирайте за моя канал. И това беше от мен.